Здравейте! Днеска снимам моите ачивменти на терария. Ето, Timber, No Hobo, Stop Hammer Time, All Shiny, Heartbreaker, Heavy Metal, I Am Wood, Star Power, да, Hold on Tight, Aye on You, Like a Boss, Bulletin Pet, Fashion Statement, Vernacular Manchungdar, нещо такова. Bulldozer, Daycare of Fools, Lucky Brick, Trolling Lanes, Pretty in Pink, Watch Your Step, Mariotan Medalist, You Can Do It, Match Artillery. И това беше от моите ачивменти, ето другите. Още не съм такавал босовете, само овцито съм го дефиднал, ето. Между другото, то накрая като му свърши кръвта, май се появяваше някакво око с уста, да. И така почва да те хапе и ти взима много кръв, но аз моята кръв просто, гледайте. Тон. И чакай сега да видите къщата ми. Ето я. Неофициално много, защото няма стена, няма такова. Чакайте за малко. Само тук е. Добре, това е къщата на моя помощник официална. Топ си излезна. Май му такова къща и заставих. Той вече си застави. Ето ми айтемите. А това е когато убих окото отцито Demonite X, Plantium Pickaxe, Катана, Бумеранг, Чедър, Глости, клепкави, такова, плодове, ледено огледало, хилващи такива и сламка за дишане под вода. В принцип, това са ми всичките неща. Ето как се казва моята брат. War X of the Night. Чакайте. И добре, изрежах малко клипа и мисля да снимам на това. На терария. Виж, бе. Ето ми моя бумеранг. Ето, вижте ми бутушкица. Какви стават бели отдолу. Чакайте, малко е така преместна. Да, ето са ми по-удобно да играе. Туф, катана. И гил катана. Отрязах рибката. Калоян. Светът на Калоян.bg. Колко кръв ми взе това, бе. То някакво падане, някаква мизерна дупка тук. Нашок. Уи. Да падаме с стил. Пълна тъмнина. Вече виждам. Уи, чедърче. Чедърско. Уи. Сега ще го размъжа. Как исках да скоча тук? Оп, бе, скачай, бе. Просто на катана да му удара на туз. Нали? И най-накрая. Така. Такова. Зеленца. Доста мазни, бе.
Носите мазни. Мазни. Мазни са. Носа мазни. Уи, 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 пуф. Тук нагоре май няма нищо. Уи. Ай бе, готово. Тън, коса си ливатка по покрива. Тук трябва да има една джунгла под земята. Гъбите. Да. Going Marshall. Уйо. Хуп. Извинете. И ще почна клипа, когато стигна до там, където искам. Чакайте. Здравейте. И пак почнахме. Уй, бях прилеп с кирка, what the fuck. И пак почнах тук да се бия с тези смърсни долни, измамни, нещо си. Бинго, окей. Добре, вече ви малко. И стигнах до подземната джунгла, която е доста якичка за мен. Аз чу, ще има само подзем. Аз не мога да разбера. В принцип не бива ли да има и не само подземно, но такава навънка. Я ти намреш. Иш, ще разбила маник. Тъмната сила е в мен. What the fuck? Там става дума. Нещо. Много га. Хайя. Туф. Флярка. Зачем? Где стрела? Я си сложа. Сега. Мисля, че това да е краят на клипа. После може пак да се срещнем и айде, чао!